понякога забравяме колко е важна природата. Не само заради живота, който поддържа, но и защото през нея са се формирали цивилизациите. И са се развивали. Без нея историята щеше да бъде различна. Крепостта Овеч нямаше да съществува по този зашеметяващ начин и да изиграе основна роля по времето на Втората българска държава. Солницата на Провадия нямаше да приюти първият праисторически град в Европа. А после и тракийската надгробна могила, скалните манастири Шашкани и Карапещера биха били невъзможни без естествените елипсовидни пещери на платата. Без уникалните природни дадености на региона, историята щеше да протече по съвсем друг начин. И вероятно днес на картата нямаше да присъства община Провадия. Нямаше да имаме красивата часовникова кула на града. Музеите, читалищата и историческите къщи. Понякога наистина забравяме колко важна е природата. Как ни е формирала и помагала да станем това, което сме днес. Също, както Провадийската река тече и заобикаля отвеси и зъбери, за да продължи пътя си към нещо по-голямо и силно. Всеки камък е важен за историята, но някои камъни са положени преди човека. Да опазим, опознаваме и почитаме тяхното единство.